Снимаш ли? Снимаш. В ефир ли съм? По телевизора ли ще ме дават? Значи, какво да ти кажем, във Видин сме. Този вечер сме във Видин. Много комари. Много хубав град, много красив град. Много ми хареса. Виж какви хубави бургери правят. 3,20. Спалиш кубеца картофи. Направо без пари. И пипер слагат. Хич не обичам. Много комари. Значи излязахме... Излязахме и се разкарваме по той алеята там, дето... У нас... Гигантските комари. Ония гьол бе, дето... Дунав. Гьол, Дунав. И много комари има. Много. Направо хапини. Какво правиш те постоянно? Там примещи са. Че си много близко. Много ни хапи комарите, виж. Значи какво става? Виж лицето ми. Целия лицето и стана. Пъпки. Виж и другите деца. И те са така. Снимай ето другото дете. Ето и то така. Него гладостта така го е направил. А ти дете дет снимаш, то не се снимаш. Ти знае много пъпки имаш. Аз знам. А знаеш, че... Невъзпитано момче. Ефир? Не, това беше просто СМС. Виж каква нимфа идва, мисля, кой е нимфа? Къде е той? Къде? Е там отзади. Тези двете момчета. Той не е нимфа, бе. То на прогном. Не е нимфа бил. Това е гаргата от врата. Това е си този